И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Симба БГ от групата на Super Gamers BG и днеска ще играеме Hide and Seek. Така, нека да започваме. Така, нека инкоя аренка е свободна. Леко. Спейс, ето тук ще влезна. Нека инка какво ще ни пусне, дали ще е блок или ще е Seeker. И ще се върна като започнем. И ето не завърнахме се и започвам. И аз съм блокче. Тук ще се завърна. Доста хубаво блокче съм, между другото. Сега аз ще се оглеждам за разни сикъри. Нищо. Изасу от 1.9. Това маняк играли. Може ли да ни пускате фойерверки? Това най-вероятно ще изразя. Като цяло готин мап. Да поговориме. Поговориме за новия човек в каналчето, който е именно XX за Тенис BG XX или както той иска му вика. Това е нов човек в самия канал. Той също преди малко заснехме клип на Егор с него. Ще видим как се получил. Ще видим как се получил и тогава ще кажем дали общо взето ще влезне в канала. Иначе така сега. Ето го ясно. Да, това е основно за YouTube канала ни. Само ние петимата сме си. Както видяхте, написах епизод как копаме. Това сигурно ще бъде качено на втори, понеже днеска ще излизам и така. Няма да успея общо взето днеска работя. Това сигурно ще стане утре. И общо взето, Hide and Seek е готина, то мап ми е любимия спис, защото има много места къде да се скрием. Там има Seeker. Общо, ще трябва да бягаме. Добре. Това сте го видяли, няма пускам фойерверк. Много ма страх като мина някой си игър, мисля, че ще ме намери. Така, 6 минути, 5 хайдера и 5 сикър. Айде, тук си учи. Бягай. Майко. Намериха ме. Откъде видеото се? И сме сикър. Знаете си, че няма се. То сега ще се опитаме да победим поне. Ако не е друго. И така. Си нареда малко инвентара. Тук можеше да се скрие. Наистина тук можеше да се скрие. Се чува някаква линейка май. Нека претърсим тези TNT-та. Тук някой TNT колко хубаво. Че по въздуха някак са хора, защото са във въздух. То хелбе. Едно от тези хора, няма да успеем. Поне ще се опитам. Май Cobblestone, май има пика, но няма Cobblestone и Ender Chest. Тук няма такива неща. Вкъщите, бе. Я проверим да не са. Сори за някои спекове. What? Това беше...
Почти сигурен съм, че той е енчантик. Не. Ето този. И с това, като го натисна... Трябва да чакам. Като го натиснете 2 пъти десен бутон на него и то прави така. Обаче хайдерите нямат такова. Не можах. Това не. И май ще загуби. Остават 3. Добре, с брадвата къде не може да се отваря. Естествено ще са глична. Проверявам по къщите колкото се може по-често. Тук има стрела, как гледам. И... Умира, няма къде избягаш, айде, фанахме го. Пича. Затова винаги проверявам в къщите, като стана свикър. Това ще го изрежи, ще сложа някаква картинка тук. От мига, в който ми звъннаха. Добре, оправихме се. Това ще го изрежа, наверное. Така. Нека видим. Остава един хайдър, всъщност. Някой е настрелял със стрели. И някакви хора влизат на линия винаги. Тук е супер досадното. Това няма излизане. Къде се буташ пъти, бе? Ето. Yes. Какво става, хора? Ето, върнахме се. Става само един блок. Къде може да е? Малеца, ако не го намерим на 1 минута. Не е точно. Леко тук. Нека проверим да не е и той в някоя от къщите. Ще бъде твърде очевидно. Като за последния играч. Добре, 1 минута точно да го намериме. Тук проверихме в тази къщичка. Един в тази. Както винаги от първия път няма мога да влезе. Ти? Има много често се случва, има енчантинг тейбъли. Сега почва голям търс. То не, че не беше почнал преди, да. Сега няма го намерим този един човек, нали? Винаги така става. Това е си полетима. Няма стане. Няма го намерим. Има 17 секунди. Добре, пусти фойерверка, ако може. Please. 5, 4, 3, 2. И... Това беше. Това беше от играта. Загубихме, хора. Подал бих един човек. Това общо взето ще бъде от клипа. Няма има втора игра. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим следващия път. Абонирайте се за канала. Харесайте клипа, ако е харесал. I think about all the time, think you made me all of mine. Hate to say, you know the love is blind. I'm about to see, I close my eyes, they can't see you.